Има три основни начина, по които научавам нещо. Единият от тях е някой да ми го каже наготово. Вторият от тях е чрез разсъждение от това, което знам, някак си сам да стигна с разсъждение до някакъв извод. И третият начин е от практиката. Когато правя, когато действам, когато вървя в определена посока. Първият начин е някой да ми го каже. Някой да ми го каже. Вижте, оригиналното знание в света е много ограничено, даже бих казал, че няма такова. Не може човек сам да си измисли знание. Има неща в света, които съществуват, и най-елементарният начин да разбереш за тях е когато някой ти ги каже. Пример за това са децата. Едно дете, когато няма родителска грижа в ранните етапи на живота си, пък дори и по-късно, това му нанася голяма травма, защото не е имало кой да го въведе в света, кой да му покаже вече установените истини и правила как работят. Не е имало кой да го научи как да се храни, как да си приготви храна, как да си почисти, как да си скъпе, как да се държи с приятелчетата си. И като няма такива хора, то няма откъде да намери това знание. Това знание, то не може от само себе си отвътре да си го измисли. Не знам за пример за хора, които са успяли от малки, от бебета, да се ориентират в живота. Винаги има някакъв етап, в който имаш нужда да разбереш нещата и някой да ти ги каже. Затова, разбира се, е нужно усмирение, разбира се, нужно е да имаш доверен човек, от когото да го чуеш. Какво още е нужно? Нужно е да имаш съзнанието, че не знаеш всичко на този свят и че може би някой преди тебе е минал по същите пътища, по които и ти си минал, и може би знае нещо за твоите проблеми. Баща ми едно време казваше, че всичко ново е добре забравеното старо. И цар Соломон същото казва. Каквото е в момента, то е било и преди. Няма нищо ново под слънцето. Нищо не е толкова невероятно ново, че да не сме го виждали, да не сме го чували. Разликата, защо нещата са нови, кога имаме момента, в който нещо ни изглежда много невероятно на ръба на науката и така нататък, това е защото сме го забравили. Аз лично вярвам, че преди нас е имало много големи цивилизации с много научни и технологични постижения, които те са изчезнали от историята. По някаква причина или не са го записали, или като са го записали, това записаното е изчезнало някъде, или пък може да се е запазил, но ние да не можем да го прочетем и да използваме в съответната технология. Така че не сме върха на сладоледа, това, че сме 21 век, не значи, че сме на ръба на браснача и че сме най-върховните от всички, които са били преди нас. И това е голяма грешка, която правим. Да си мислим, че нашето общество е най-доброто, най-перфектното, най-идеалното и да гледаме с насмешка на обществата, които са живели преди нас. А истината каква е? Ние сме тук, защото ги имало тези общества преди нас. И ние трябва да намерим начин да се научим от тези общества преди нас, какво добро и какво лошо са направили, за да не повториме техните грешки и да не се озовем в ситуацията, в която да бъдем изличени, защото нямаме необходимото познание. Какви са начините, по които човек може да
открива ново знание. Първите източници на знание са родителите. Докато детето е малко, най-елементарният начин да се получава знание е чрез родителите. Чрез послушание на родителите, когато родителите ти казват да правиш неща, да им се доверяваш и да го правиш. Вторият начин е, нали, като казвам родителите, това включва не само родителите, но и хора, които са живяли повече от нас. Хора с по-голяма мъдрост, хора с опит по-голям от нашия. Обаче не винаги тези хора са достатъчни, за да научим това, което ни трябва, особено ако техният жизнен път е бил такъв, който няма да съответства на нашия жизнен път. Ако те са минали от място, където ние няма да ходим, искаме да отидем на друго място, тогава трябва да насочим вниманието си и да търсим познание от други хора, които са минали този път. Или поне са ходили наблизо по този път. По тази причина трябва да се научим да четем книги. Една от най-важните книги, която трябва да се научим да четем, е Библията, защото тя е написана от Бога, който е създал всичко. И Бога, който е създал всичко, много по-добре от всички нас знае как всичко работи и много по-добре може да ни го обясни. Затова първата книга, която човек трябва да прочете, е Библията. И Библията не е такава книга, дето да я прочетеш веднъж, тя се чете постоянно. Когато ти пораснеш, когато ти се промениш с времето и я прочетеш Библията, ще видиш, че тя изглежда по различен начин, защото ти си израсъл и я четеш с други очи, с друг опит, с друго познание, с друг разум в главата си. Човек трябва да чете и също книги. Само, че не книги, такива книги, блудкави и лесно смилаеми книги, а книги за живота. Книги, които те учат за това, за тайните и тънкостите на живота. Много от тези книги са в секциите за самопомощ в книжарниците. Разбира се, пълно е и с глупости. Човек трябва да се научи как да си пробира книгите. Най-добрият начин да си ги пробираш е когато четеш повече и тогава вече почваш да разбираш кой те е будалка и кой говори нещо смислено. Също така, друг начин да разбереш дали книгата е смислена е дали тя съответства на Божия морален стандарт. Ако книгата те учи на някакъв вид лесно забогатяване, ако книгата те учи на това как да експлоатираш хората или да ги измамваш, значи тази книга не съответства на Божият морален стандарт и тази книга не трябва да я четеш. Обратното, ако книгата те учи как да служиш на хората, как да придобиваш богатство чрез даване на някаква полезност на хората, тогава тази книга заслужава да бъде прочетена. И освен книгите, може човек да чете, т.е. освен how-to книги, човек може да чете и художествени книги, които имат по-дълбок смисъл. Художествените книги имат смисъл за това, че те ни поставят в ситуация, в която може би никога няма да отидеме и ни предават състоянието и емоцията на героите в тази ситуация. И ние можем да се припознаеме с тези герои и да си помислиме какви избори бихме направили на тяхно място и да получим някакъв вид мъдрост, който собственият ни опит няма да е достатъчен, за да достигнем до нея. Затова са полезни и тези книги и, нали, в добавка към книгите мога да кажа и филми, документални филми, филми, които ти казват кое как се прави. Аз, примерно, гледам филми за това как се редактира видео, за да мога да разбера някои тънкости за това как да си направи видеята по по-добър начин. Вторият начин за придобиване на познание е Втори начин за придобиване на познание. Трябва да си намеря по-дебели маркери, тия много са малки. Вторият начин е, как да го кажа, да достигна до него, до познанието, че да разсъждавам. Е, това е вторият начин. Да разсъждавам. Втори начин. Да разсъждавам. Какво означава да разсъждавам?
Да разсъждавам означава да възприема някаква идея, да тръгна от някакво ниво на познание, което съществува в момента и аз го имам, и оттам нататък, чрез смисловен път, по логически начин, понеже знам разни закономерности, кое от кое следва, аз да достигна до някакво последващо ниво на познание. Говоренето е един вид разсъждение. Когато човек говори, мисълта, която ако не говореше, му беше в главата и се опитва да просто да си разсъждава на ум, тя е малко аморфна такава мисъл. Тя не е много ясна мисъл. Когато обаче човек говори, той трябва да вникне в същността на тази мисъл, за да я предаде по най-добрия начин. Когато говориш, ти трябва по такъв начин да я кажеш, че другия да я чуе правилно. Аз не мога да кажа и да очаквам, че другия човек ще разбере моята мисъл и че абсолютно точно ще схване какво искам да кажа. Затова говоренето изисква някакъв вид малка мисловна дейност, разсъждение, за да можеш да предадеш мисълта коректно. Друг пример за разсъждение са задачите му по математика, когато имате дадено търси се. Тези задачи са полезни, зависи как, разбира се, зависи как ги, как ги преподават или как ги учите. Този вид задачи, дадено и търси се, са полезни, защото ни помагат на човек да си формулира някакъв начин, метод, чрез който да се сблъсква с проблеми, които в живота много често се случва така, че имаме някакъв казус, който трябва да разрешим. И много хора седят и си блъскат главата или се тревожат вътре в себе си, а не седнат да си напишат дадено и търси се. Когато имаш труден казус в живота, който трябва да вземеш решение, ами напиши си какво ти е дадено. Напиши си къде се намираш в момента. Опиши си ситуацията. Опиши си, примерно, ако е въпрос за пари, колко пари имаш, в какво състояние са, в банката, в джоба, в буркана, в някакъв имот, недвижим, движим. Ако имаш такъв казус, напиши си какво ти е дадено. Помисли малко над какво ти е дадено. Помисли си над това какви умения са ти дадени, за да можеш тези умения да ги използваш за това да си докараш допълнителен доход. Ако седиш само и се тревожиш и само в ума ти има някаква идея за мисъл, но тя не я изложиш като или като да в разговор с някой или да си я напишеш, тогава си обречен. И тук е проблема с телевизията и социалните мрежи. Защото това, което те ти дават, и всъщност те ти взимат, е, че те ти взимат от времето за мислене. Аз го съзнавам, аз съм потърпевш. Прекалено много време за мислене ми е отнето от социалните мрежи, интернет, YouTube, видеоклипчета, филмчета, да чата с някой, да споря във Facebook с някой. Това време, то ти отнема много време за мислене. Човек има нужда да мисли малко по-фокусирано, без външни фактори. И за това имаш нужда да седнеш и да пишеш. Или другия начин е да говориш. Да говориш с някой, да споделиш проблема си. Майка ми много често използва момента да си поговори с мен, за да ми сподели разни проблеми. Не толкова с идеята, че видиш ли ще взема да ги разреша проблемите, колкото, че когато ги изкаже, тя почва да разсъждава за тях по друг начин. Те вече не са същите проблеми, които са, когато са ти само в ума. Затова, ако имате запечена ситуация, в която трябва да се вземе някакво решение, да се размърдате напред, две неща, които може да направите. Да пишете дадено, търси се, да си напишете какво ви е дадено и да напишете какво искате да бъде. Примерно, нямам пари, в дългове съм,
Ама пишете точно в какви дългове сте. И отдолу да напишете търси се или целта е искам да имам 3000 лева на месец доход, искам да имам 10 000 лева на месец доход, искам да натрупам пари за да си купя къща, искам да не живея в този мизерен квартал, искам да не работя в тази мизерна работа, искам да работя в еди каква си работа. И когато човек си напише тези неща, почва да разсъждава по по-различен начин и малко по малко може и да стигне до някакво разрешение за това как да ги постигне. За съжаление, заради това, че постоянно сме бомбардирани от различни новини, социални мрежи и други неща, ние не се сещаме да седнем на спокойствие и да помислиме за проблемите си. Да разсъждаваш е начинът по който, вторият начин, по който човек може да намира ново познание. И третият начин е от опит. От опит. Разбира се, човек винаги може да достигне до някакви грешни заключения, когато разсъждава, или някой, от който той е научил знанието, да се окаже, че го е излъгал. Когато някой те излъже и тази лъжа съвпада с твоят мироглед, тогава е много трудно ти със собствени разсъждения да излезеш от лъжата и да я разобличиш и да намериш коя е истината. Тогава имаш нужда да прилагаш нещата на практика. И като цяло, тези три елемента за придобиване на знание трябва да се прилагат на практика, т.е. трябва едновременно да се прилагат, не можеш да останеш само с единия начин. Трябва да правиш нещата на практика, за да можеш да се оттърсиш от някои заблуди за това как светът е устроен. Ако ти само разсъждаваш на базата на това, че си чел книги и на базата на своята мисловна дейност, тогава има вероятност, понеже ти не си вездесъщ и не знаеш всичко на този свят, има вероятност нещо да не си разбрал в цялата обстановка. Да не си разбрал някаква истина за живота. Да не си разбрал някаква закономерност, която ти е убягнала не защото си глупав, просто защото по такъв начин са се стекли обстоятелствата, че по този начин разсъждаваш за тях. Има една история за една жена, която правила руло Стефани. И тя като правила руло Стефани, режела единия край, режела другия край, изхвърляла ги в кофата, слагала рулото Стефани в тавата, пекла го. И така си го правила и мъжа и така е запитала, ти защо го правиш по този начин рулото Стефани? Ами, не знам, майка ми така го прави и аз така го правя. Тя винаги така го е правила и аз просто така съм го научила. Обаждат се на майката и я питат, абе защо правиш рулото Стефани по този начин? И тя казала ми, моята майка така го е правила и аз така го правя. И така съм научила и дъщеря си. Решават да потърсят майката. Следващата събота се дигнали, отишли до селото, в което тя живеела. И разбира се, веднага на вратата след здравей и здрасти, първият въпрос бил, ти защо правиш по този начин рулото Стефани? Тя се позмислила и каза, ми, защото нямах по-голема тава. Та, много често, т.е. не често, и от време на време, ние правим нещата, както хората около нас ги правят. Т.е. първа точка. Придобиваме знания от хората около нас. Но понеже и нашето мислене е формирано на базата на такъв вид действия около нас, ние не можем сами да разбереме, че има някакъв проблем. И затова ние трябва да правиме
приложение на това, което знаем, за да го тестваме, за да разбереме дали наистина работи. И освен това, в крайна сметка, познанието, смисъла на това да имаш познание, за да го приложиш в някаква област. От друга страна, има хора, които са много действени. И такива хора не обичат много-много да учат. Просто защото казват, аз нямам време, имам работа да върша, не мога сега да чета книги, не ми давай акъл, няма да си платя за да получа акъл, няма да си платя за да отида на някакъв курс или обучение. Просто защото аз ако не съм го разбрал до сега, значи това нещо не може да се направи по по-добър начин. Пълно е с хора, които правят неща по глупав начин, по забутан начин. Това са добри хора, които са добри изпълнители, но по някаква причина отказват да мислят. И може би пред себе си и пред хората те изглеждат като много работливи, но те са всъщност мързеливи за получаване на ново знание. От друга страна има хора, които пък са големи философи, може би сте чували този е дървен философ. Какво означава един човек да е дървен философ? Дървен философ е който обича да разсъждава и постоянно да казва, ама ако е така, ама ако унака, и да почва да разсъждава и да води така постоянно някакви такива разговори, какво би било ако или как би трябвало да бъде, но никога не прави нещата на практика. От една страна никога не прави нещата на практика, а от друга страна не взема предвид нещата, които вече са установени и не ги признава. И тези хора ние им викаме дървени философи. Тоест, виждаме как не можем да се задоволим само с единият начин на получаване на познания. Трябват ни и трите. И трите и те да работят по паралелен начин, да си взаимодействат, научаваш нещо от някого, разсъждаваш върху него, пробваш го, понякога обратното. Те са три начина, но подредбата не е задължителна да е от придобиване на готово познание, някой ти го казва, след това разсъждаване, след това приложение. Може да е по друг начин. Може първо да е прилагане. Да направиш нещо, после да разбереш защо го правиш, защо се е случило така. И накрая да достигнеш до някакво познание чрез това приложение. Когато правиш нещо дълго време, стигаш до някакъв резултат, който вече е като твърдо познание, който можеш да стъпиш върху него за следващия етап. И така, не използвайте само един начин, бъдете мъдри, търсете познанието по всевъзможни начини, четете книги, разсъждавайте, говорете си с хората за вашите проблеми. По този начин самите вие ще можете да си ги подредите в главата и действайте на практика. Изпробвайте различни неща. Ако някой ви дава съвет, направи нещо, понякога няма не виждаме смисъл защо трябва да се направи. Понякога някой ти казва да направиш нещо, което логиката ти не ти го позволява да го разбереш. Но трябва да го направиш. В момента аз се уча да снимам видео, гледам, чета, уча, но в крайна сметка прилагам го на практика, опитвам се да завъртя процеса на снимането. Имам човек, който ми помага да редактирам видеята, аз си ги доредактирам после и така ще разбера как се случва. Имам много идеи в главата си, не мога да достигна до тях в момента. Гледам най-големите ютубъри какви невероятни видеа правят и аз искам като тях да ги правя, но не съм стигнал до това ниво. Трябва много време да ги правя по обикновения начин, по който си ги правя и чак тогава ще стигна до това ниво, пък може и никога да не стигна. Има три начина за придобиване на познание. Някой да ми го каже, да достигна до него чрез разсъждение и да достигна до него чрез приложение.